И здравейте хора, в днешното видео ще играем на Gorilla Garden. И ако ви харесват видеята, моля абонирайте се, нищо не ви пречи, безплатно е. И трябва да видите какво ново имам. Просто е така си посадих. Един драконов плът. И стана... Ето това. Чакайте. Оп. Вижте. Вижте колко е голям. И ако сте видяли, вече имам това растение. Сами остава само едно растение. Митичното. Най-новото де. Което няма как да се падне, защото е ново. Всички нови само стоят и те дразнят. И нищо друго не правят. И не се появяват. Буквално. Ако на вас ви са се появявали, кажете ми. Но на мен не са ми. В смисъл, имам чувство, че само ги издават и след това просто като излязне друго ново, тогава вече започват да го пускат. Не ги разбирам. Само дразнят. Между другото, имам шарка за 17 милиона. Ако някой ми открадне, ще го убия. Много ще му се ядосам. Тъй. Какво имам тук? Я. Нищо нямам. Така. Сега ще направя един метод за богатство. Няма да си бега градината. Само ще взимам някакви плодове, които са... Посадил съм си боровинки специално за това. Ще взимам боровинки и ще ги дам на прасето. И за да получавам някакви супи и да получавам пакове с семена, които не са хубави. Не са много хубави. Даже май няма да... Буквално са като тия в шопа май. Но са. Между другото, може да снимам видео, в което ще... Какво беше? В което ще взимаме едно от двете. Пишете кое, защото много стоя. Аз повече наблягаме на това. Но не знам. Пишете да в коментарите, моля ви. Ама моля ви. Много ви моля. Да. Вие изпълнявате ли си между другото мисиите? Защото аз горе-долу не си ги изпълнявам. Всъщност изпълнявам ги. Вече 2 пъти съм ги изпълнил. Ама мисля да спра, защото е безсмислено. Ми дават само basic неща, които не ми вършат работа. Защото виждате аз колко съм развит, тия неща са неща, които вече имам много. Да. Между другото, твърде много неща се случват извън кадър. Ама май ще се случат. Между другото, вижте какво имам. Най-ядкото. Имам най-ядкото. Ето го. Имам го. Най-накрая. Да видя, мога ли да го отворя? Пак торта и стига, бе.
Така. Мисля да ще направя тук манджа на прасето. За да... Остана, бе. Остана. Казвай, че... Не. Ай, стига. Добре. Нека да го оставим. Случило се и голяма работа. Това не ми е само едно. Защото играхме с приятели. И аз такова в шопа и не видях нищо. И не знам, нищо. Не знам, но сега имам две. Не знам как се е появил, като аз видях до края. Буквално до края. Не знам как се е появил. Много ми стана интересно, но не го знах. Колко минути? Така. Отивам да видя какво има в шопа. Другия шоп. Не той е там. На вас липса ли ви училище? Моля, кажете ми. Моля, много ви моля да ми кажете. Защото аз имам една такава носталгия. Всяка година, като свърши училище, имам една такава носталгия, където липсва ми моментите, в които викаха по коридорите, караха се и аз ги слушах. Да. От тази година не ходих на лагер, защото ходих на Италано. Остават някакви секунди до... Нека да видим дали има някакво яйце. Няма никакво яйце. Така. Нека да отидем тук. И сега ще се... чакай. За сега градиента ми горе-долу е мотивал, но сега се гордея най-много с тази шерка. Ето с тази, където ви показах. Просто тя е моята голяма гордост. Огромна гордост. Тя е светлината в тая градина. И е много красива, като коледно дръвче. Благодарение на нея бокчето е като коледно дръвче. Ама не с много свет. И не е догоре с лампичка. Която е една. Но скъпа. Но е скъпа. Ама е една. Скъпа е, но е една. Но е някаква. Имах такова растение, но без да исках го взех. Да, ето я. Аз сложих мутация една. И между другото, ако Васи би по някакъв начин види, моля те, Васи. Васи много си готина. Васи най-готината си. Васи. Така. Тада. Как да се кача, бе? Искам да ви питам един въпрос. Кое се слага? Стига да. Първо какво се слага? Зърнат закуска или... И после млякото или... После зърнат закуска и
Или първо млякото и после зърнената закуска. Аз го правя първо зърнената закуска, после млякото. И така знам колко... Оп! О, той го добър добре. Като приятел може някой ден да му открадна нещо. Бега натам. Тук е много хубаво обаче. Не е много хубаво, ама... Не. Този е много досаден. Та да. Няма да обера тази шишака. Оле, защо ми бъгва? Няма да обера онази шишака там, защото искам да стане мега, ама мега скъпа. Някаква 50 милиона, 100 милиона даже. Ако има такъв вариант. Защото една обикновена май струва 100 хиляди. Не знам, или 900 хиляди. Защо нямам интернет? Та да. Чакай да взема... Тук имам чувство, че всички драконови плодове ще ме матират. Ще станат огромни. Ще струват трилиони. И няма да мога да ги взема. И накрая по някакъв магически начин ще успея да ги взема. И ще стана билионер. И... Вие бяхте ли имаше едно като кристал? Където... Не знам и толкова беше. Май направи някакви мутации, ама май не бяха никакви мутации. Абе, нещо, ама нищо. Та да. И още един много важен въпрос трябва да ви питам. Котка или куче? Също още един много важен въпрос. Кое предпочитате? Български или математика? Също още един въпрос. Кое предпочитате? Рисуване или технологии? Аз избирам рисуване, аз знам за вас. Между другото, аз не знам дали да казах. Моля, напишете колко годишни ме гледат. На колко години сте? Защото искам да знам деца на колко години ме гледат. И да ми кажат какъв контент искат. Моля те, моля те, моля те. Моля те, дай ми я. Моля те, моля те, моля те, моля те. Моля те. Не ми я даде. Жалко. Обаче някой знае ли как да си взема... Уау. Някой знае ли как... Чакай. Знае ли как да си взема... Такова. Как да си взема... Скункс? Май беше скункс. Скункс-бункс. Защото не знам. Абсолютно ви казвам, че не знам как. Чакай малко. Нито аз знам, нито сестра ми знае, нито приятелите ми знаят. Никой. Абсолютно никой. Ай, стига, бе. О,
Оле боже. Не знам как да си взема скункс. Или какво беше? Не стига. В смисъл, толкова са яки. Толкова крадат. И толкова са богати хората, които го имат. Ама аз с моя огромен късмет го нямам. И имам си късмет да са. Някакво да се лъжим. Имам най-рядкото животно в играта. Виждайте. Шегувам се, да. Какво е това? Не знам. Да. Може би. Съжалявам, че понеделник нямаше. В понеделник много съжалявам, че нямаше видео. Но нито Калата, нито аз не можехме да направим видео. Той беше някъде беше на екскурзия. Аз нямаше как да снимам, защото той беше някъде другаде. И да. Нямаше на какво да снимам. Нямаше да. Не беше. Да показваме. Тук. Нека да видим тук какво има. Добре. Моля ви, пишете ми това нещо по какъв начин работи. Защото не го разбирам. Един вид надаване ли е? Какво е? Защото верно не го разбирам. Ще да видя там какво се е. Яма. Така. Нека видим. Какво ще ми дадеш? Да я вижда. Какво има? Нищо няма. Буквално няма нищо. Чакайте, сега ще видя. Какво имам? Като плодове. Това. Тук това. И това. Чакай, какво е това? Това. Аз имам някакви плодове, които са по-така са скъпи. Вот. Добре. Това. Къде е третото? Така. Това колко струва? Това не знаех, че съм го обрал. Това проблем ли ми е? Какво? Какво? Моля? Изненадах се. Оле боже.
Това беше изненадващо и неочакващо. Манчо. Чува се какво си монтирам. Чакайте, да си прода целия инвентар, да видя колко ще изкарам. Откъде 3 милиона, бе? Така, нека да видим колко ми струва всичко. Така, ти колко струва... Не, ти. Това колко струва? 2 милиона. Това колко струва? 5 милиона? 6 милиона. 7 милиона, примерно. 5 милиона. 4 милиона. Примерни цифри са... Всичко, което казвам, са примерни цифри. 5 милиона. Не знам. Милион. 2-3 милиона. 5 милиона. 23 долара. 53 долара. 100 долара. 126 долара. 199 долара. 5 милиона. Това ми го дариха. 1000. 361. 1203. 655. 4 милиона. Нека да видим сега какво има в шопа. Няма нищо. За жал. Добре, дали да разгледаме градините. Докато това е готово. Така. Това струва милиона. Така. Нека да видим. Това е много малко. Какво струва 87 милиона, бе? Това ли 87? Какво? Я да видя. Кое е 87 милиона? Това кое? Това е 46. Колко ли ще стане богата, ако ви продаде тия неща? Добре, нека да видим тази градина, въпреки много бързо ще разгледаме. Така, добре, царевица. Нещо не знам какво. Много кокали, много ягоди. Някакви различни ягоди. Ябълка дя. Така. Там видяхме. Чай да преброим колко има. А това има и... Ай, боже. Боже, помогни.
Колко много има. Така. Той всичко е нагъчкал. Или тя. Той всичко е нагъчкал. Аха. Не! Какво ще откраднеш? Нищо. Какво открадна, бе? Какво открадна? Виждаме, че добре там е. Нищо не открадна. Айде, бе! Нищо не открадна, добре. Много щях да се притесня. Добре, аз ще спирам видеото, защото вече е 26 минути. Чао и до нови срещи! Ново видео всеки понеделник, сряда и петък. Чао, хора, и до нови срещи! Така.